кажа, оборотно хвърляне на ножа от 2,53 метра. Тална линия, пете ножа, започвам от долу нагоре. В центъра на дъската. Ако има изместване. И то ще го сложа най-отдолу, защото не остана място. Ето сега е хубава права линия. В триъгълник ще подреда ножовете в триъгълник. Започвам отгоре, от центъра. Горната част. Са долния ъгъл. Другия ъгъл. Малко по-нагоре беше. Са отново в долната част, и този последния нож в центъра на триъгълника. Добре. Подреда ножовете в диагонал. Започвам от долу нагоре. Първия в края. Втория. Третия. Четвъртия. И сега петия. Трябва да е в края. Малко по-нагоре трябваше. Подреда ножовете в диагонал. Започвам отгоре надолу. Четвъртия и петия в края. Петия. Бия в двата края по два ножа, един в центъра. И последния в средата, в центъра. Добре.